Днес на фона на този прелесно цъфнал салкъм зад мен, виждате го така богато отрупан, бих желал да ви разкажа за Хундертвасер, австрийски артист, който е роден през 1928 година. Специфичното при него е, че независимо, че е завършил Виенската академия за изящни изкуства, той е художник до 50-та си годишнина, след това започва да се занимава с архитектура. И всъщност с архитектурата основно е запомнен, тъй като тя е впечатляваща. Днес бих желал да ви разкажа и за някои типични негови възгледи относно архитектурата. Тя е без нито една права линия, той не обича правата линия и всичко е в заоблени криви с много цвят. Някои от неговите критици го споменават, че има нещо кичозно в цялото това детинско възприятие, но мисля, че ще ви бъде любопитно. Погледнете тази снимка и после ще ви разкажа нещо любопитно за тази сграда. През 80-те години на миналия век той преобразява тази жилищна сграда по начина, по който видяхте преди малко. Специфичното в неговото учение, така да се каже, е, че той възприема, че ние имаме три кожи. Първата кожа е нашата собствена, втората ни кожа са дрехите, с които се обличаме, а третата кожа възприема екстериора на дадена сграда. Затова и смята да бъде толкова цветен в различни нюанси, цветове, кули. Любопитното при тази сграда е, независимо, че има множество апартаменти, частни тераси, всичко по пода е неравно, има изключително много бабуни, което между другото прави доста трудно ходенето. Това, което ме впечатли на мен лично, е, че при движение е доста неудобно за използване. Но най-фрапантното, вероятно може би, е, че на тази сграда има 250 засадени храсти и дървета, които са засадени във вътрешната част на сградата, на стаята, и короната на дървото излиза извън прозорците, както може да видите на следващите две снимки. Снимането вътре в комплекса е забранено, но пък отделно има към комплекса една обществена туалетна, която отразява изцяло философията на Хундертвасер. Там има и нещо любопитно, тъй като в туалетната има и специфично озвучаване, по което тече една лекция за възгледите на Хундертвасер относно туалетната, за която ще ви разкажа. Но сега бих искал да ви покажа и две снимки от подхода към туалетната. И сега мислено може да се пренесем във вътрешната част на туалетната. Въпреки че пак е забранено за снимане, благодарение на моя син ще ви покажа едно кратко видео. Неравностите по туалетната правят доста трудна за предвижване, но по-любопитното, което ви споменах и преди малко, беше за озвучаването, което идва от едни тонколони на тавана на туалетната. Там тече една лекция за така наречения Holy Shit, или това е философията за светото Ако на Хундертвасер. Той твърди, че няма такова нещо като отпадък. Всъщност в природата няма такова нещо като отпадък и когато ние пуснем водата след себе си в туалетната по санитарни съображения, според него ние нарушаваме космически закон. Също прави и препратка с Фройд, разбира се, в което там, където в сънищата, когато се появи акото, то се равнява като еквивалент на златото. Всъщност цялата теория е доста любопитна. Предлагам ви да видите това видео. Може би трябва да кажа и че лекциите са на два езика, така че се е помислено и за чужденците, които не разбират само немски. Лекцията е кратка, може би около 5 минути, после започва същата лекция, но на английски език. Unsere Städte sind die Krebsgeschwüre. Von oben sieht man das genau. Wir essen nicht das, was bei uns wächst. Wir holen Essen von weit her. Aus Afrika, Amerika, China und Neuseeland. Die Scheiße behalten wir nicht. Unser Unrat, unser Abfall wird... Благодаря ви, че бяхме заедно и днес. Надявам се до скоро, до следващия епизод.